Okay, now let's count in the neutral gender. Куче. Едно куче. Едно куче. Кучета. Две кучета. Две кучета. Три кучета. Три кучета. Четири кучета. Четири кучета. Пет кучета. Едно, две, три, четири, пет. Пет кучета. Много кучета. Много кучета. Едно лекарство. Това е едно лекарство. Това са две лекарства. Това са две лекарства. Това са три лекарства. Три лекарства и четири лекарства. Това са четири лекарства. Имам четири лекарства. Искам това лекарство.